И здравейте, браточки, с вас е Клидио 123 и днес ще ви покажа как можете да откриете акаунт. Но разбира се, за това аз ще използвам моят си акаунт. Но не е толкова лесно в моите ръце, защото като му изпратите на другия съобщението, ще трябва да натисне да. Намерите му акаунта. Пример, пишете Google account, change password, това. После мирите change or restore your password Google account here Google. Натискате. Може да го има на две места. Като ви заради, натискате follow the here step to record your account. Това са заради апдейта. На вас може да ви излезе друго и пише и изтривате този акаунт. Това да дойде акаунт. И пишете примерно Ники Стойков. Не. Това ми е акаунта за 11-та. После ще ви го покажа. Казва се Бензема. Ето. Изтривате го това. Но сега, защото има апдейт, така. Изпишете каквото набарте, както спани нехт. Добре, но сега ще изпратя другия съобщение. Аз защото имам акаунта на мен, ще ми го изпратя. Чакаме. Ето го. Другия трябва да натисне Yes. И ви пуска. И пишете, примерно, някакво паро. Примерно Ники... Не. Ники 123 и отдолу я правите също. Например, Ники 123 и натискате change password и сменя паролата. Аз сега нямам да го правя, защото може да ми вземете акаунта. Но нищо, това е за апдейт, иначе на вас може да ви излезе друго. Сега ще спра малко видеото. И ето, върнахме се, имахме малки проблеми. Влизаме в играта. Нямам честове, разбира се. Защото съм слаб. И ето ми профил. А сега, довиждане, браточки. И, не забравяйте да ми се абонирате, да ми влезете в клана. Казва се Барманите. Сега ще ви покажа. Който влезе, ще го направя Елдър. Но там не се гони. Затова, не знам. Ето. Ето ми го Барманите. Тук са мои приятели. Ето как изглежда. Ето. Детелинка черна. Барманите. На български с глава. Един клан. Ето. Правите си го на главни Барманите. Намирате го. Натискате. И влизате. А сега, браточки, чао и до скоро виждане.